Уважаеми зрители, ще ви признаем, че днес за първи път в подкаста Код Спорт имаме съмнение дали ще плуваме в свои води. Ключовата дума е плуване. Да, защото при нас в залата на славата е символа на родното плуване, златната рибка на България, както я наричаха световните медии. Гостувани една феноменална шампионка, която даряваше нацията с широката си лъчезарна усмивка след триумф над адската конкуренция, начало с торпедата на бившата вече ГДР. Сега времената в родния спорт са други и докато игрите в Париж вървят, решихме да го даваме малко ретро и да поканим за разговор коронясаната за спортист номер едно на България в най-силната в историята година на българския, на българския спорт, Сеул 1988, когато България отвоила 35 медала. Тече време да обявим. При това да кажа, че сме горди, разбира се, че при нас е единствената ни олимпийска шампионска в плуването, фамозната Таня Богомилова. Таня, здравей! Здравей! Добре дошла! Ама много така ми вдигнахте гарда. Е, не, това е. То си... Сега така започваме, да, защото да почнем от високо, защото се снижаваме към дъното, пътуваме. После, но... Според мен това ни е най-силното началото на нас. Но, като стар паркетен лъв, господин Минев има задачата да поднесе букет на дамата, която ни гостува в нашото студио. Не, така, ще че... ти да подариш нещо. Аз... дамата, която ще... ни гостува. След теб, да. Винаги. Е, това беше изненада. Благодаря това да... Таня, да се жива и здрава. Благодаря, благодаря ти, благодаря ти. Благодаря. Благодаря. И благодаря. Да си здрава. Благодаря. Скромен подарък от един наш приятел. Хорошо СМС. Марката на Христо Стоичков. Ти ще разбереш какво има вътре. Добре, благодаря много. Трогната съм. Тук бяхме ние с силата, очакваме от теб сега. А, добре, да, благодаря. Каквото можахме да направим. Надявам се. Да. Да. Силно начало, да, но и финал да е такъв. Да, винаги. Спортисти сте сме така. Преди да започнем разговора, трябва да сме максимално честни към нашата аудитория и да кажем, че записваме този разговор преди игрите в Париж, защото там ти ще имаш ангажименти. Да, да. Кажи така ни какви. Аз съм в Международната федерация на Open Water, нали, маратонското плуване, в техническия комитет и по право част от този технически комитет и по избор на Международната федерация изпращат на Олимпийските игри и един от тези избраници съм и аз, така че ще бъда съдия. Да, на маратонското плуване в Сена. Появява ли се от теб някаква тръпка, когато си на Олимпиада? Връхлитат ли те някакви спомени? Как се чувстваш изобщо? Или все едно не е било нещо? Винаги, винаги, абсолютно винаги направо. Между другото, да ви кажа откровенно, не само Олимпиада, на всяко едно голямо състезание, когато чуя химна, плача. Дори ето сега, в момента, не знам защо, може би това ми е и от зодията. Ние си плачеме, ти зодия същия, рак. Зодия рак. Много ме вълнува това нещо, защото това да чуеш химна на най-високото стъпало е уникално нещо и дори за нашите спортисти, където стават първи, аз си плача. И вкъщи седа и плача и гледам и викам сега, ако някой ме гледа, сигурно ще каже тая луда, какво си вкъщи седи и си плачи. Но просто е гордост голяма, голяма е. Една друга уникална ситуация, разбрахме, че вече я няма на сцената, това е, че след края на кариерата си не влизаш в басейн. Да. В море не влизаш. Да. Но разбрахме, че това е приключило. Как? Отдавна, да, някъде колко от 20 години колко не влизах. Колко време продължи първо? Първо. 20 години. Близо, да. Не, действително имах една алергия към водата, като се изкъпех дори на душовете и ставах цялата червена. И не исках да видя вода. И даже къпането ми на подушвата е толкова бързо, че някой ме гледат и викат, какво става ти да не се гониш някъде. Но сега тук в последните 7-8 години плувам, започнах да плувам, защото си викам сега в края на краища, искам да бъда тялом и духом, като когато едно време плувах.
А пък имам и един бас с един господин. Да. Ма който той, още не е изпълнен. Той може би мисли, че ще спечели служебно. Той не знае, че... Не, няма как служебно. Аз го предизвиках тука, защото той се ми се закамва, че ще ме бие на подводно плуване. Аз му казах, че няма как да стане. Дори под вода, над вода, как искаше плуваме. А кой е този господин? Господин Стоичков. Да. Ти му подари тук, когато бяха четиримата президенти в залата на славата. Да. Черна шапка с номер 8. Номер 8. Специално да си ме търсила тази шапка, тя не е от тук. Да по този повод, за да тренира и да я сложи заедно и аз ще сложа моята, той е неговата, но ще го чакам. Кога му хрумна тази безумна идея, че? Ти ще плуваш бруса, той под вода. Ами да, нямам идея, той но той винаги ми се заказва. В пети клас е имал да, когато е бил малък. Сигурно е имал някакви резултати, нямам идея. А изведнъж ли реши да се върнеш в басейна? Как се случи? След този период и изведнъж? Ами, видях, че нещо се променям физически. Аз не обичам да изглеждам пълничка. Не знам защо. Получавам някакви фобии така, и си викам, Боже, не може. Да кажа откровенно, на времето, когато спортувах, нали, като плувах и майка ми, лека и пръст, беше така малко пълна. И викам, леле, майко, аз като тебе ли ще стана? Пълна, викам, край ще се самоубия. И тя вика, ма Таня, майко, защо така? Какво ми е на мен? Ма вика, майко, как ще изглеждам така като тебе, нали? И в един момент обаче тя жената на възраст, аз млада, какво да правя? И като гледам вече на там вървиме, защото все пак годините си върват, но се опитвам да поддържам някаква форма. Не предлагам да започнем същинския разговор. Владо е обещал дебела книга за подобни истории с големите фигури в родния спорт. Безспорно ти си една от тях. Плуването винаги е било хит сред родителите. Още от соца до сега почти всички записват децата си в плуване. При теб как стана? По същия начин. Като всички родители. И трагичното е това, че моята майка, понеже аз много обичах да играя футбол с приятелите ми, защото аз имах мъжка компания, се с момчетата ходих и играех футбол и тя, за да не сме на улицата, живеехме в Конювица, Красна поляна и ни беше толкова хубаво детството, че затваряхме улицата и си играехме футбол и тя непрекъснато вика, не, тук не може само да играеш, само мъжкарана няма да ми ставаш и ме записа в... банята, тогава така се наричаше, басейна. Мадара. Не Мадара. Друг, коя? Красна поляна. Банята, банята горе. Даже ходехме на баня. Мама ни водеше на баня три пъти в седмицата да ни телячат. С брат ми и ние се плачехме, защото некой трябва да ни телячи. Въпреки, че нали си плухме всеки ден, това беше задължение. Та ме записа на плуване, на гимнастика, на акордеон, защото майка ми беше музикантка и свирише на акордеон и на английски. Целият ден да ми бъде зает. Обаче, аз се криех от акордеона и не ходех на акордеон. Не обичах това да разтягам този акордеон. И един ден майка среща преподавателя тогава и вика, другарио, вече не си спомням името. Как е, вика, Таня? Справя ли се с уроците? И той, о, аз Таня не съм я виждал, вика, от един месец. Разкрита. А аз, като излезнахме и в двора, зад къщата, скрия акордеона и излизам да си играя. Нищо. С плуването продължавах, обаче аз, понеже бях много слабичка и водата ми беше много студена и като ходех и се зъзнах и треньора ми тогава, първия Петър Косов, велик човек беше, той ме научи да плувам. И се му вика, много ми е студено, не мога. Плувай, няма проблем. Плувай. И аз се плувам. Аз съм такъв човек, че обичам да изпълнявам. Значи, каквото ми се каже, се прави на 1000%. И до ден днешен е така. Аз съм колективен човек и изпълнителен и така. На гимнастиката отивам и беше пълно така. Много деца, обаче аз не ми харесва. Не бях толкова гъвкава, спортната гимнастика говорим. И тогава другарката, треньорката, вика, всеки, който направи по 10 на висилката набирания, преминава. Който не премине, който не ги направи, напуска. Ти 8. Аз не 5 не можех да направя.
Ама то е едно клещаво такова. И тя вика, Таня, напускаш. Вика, мох, слава Богу, като бех мъничка, нали? Вика, мох, аз и без той гимнастика. Не можех да направя шпагат, нито мъжки, нито женски, нито не знам такъв. И си остана само плуването. И направо бях сразена, защото нали, ходехме пеша, но както и да е, тръгнах и вече почнах да плувам, харесам и не харесам и ходех на плуване. И изпълнявах и така много ме привърза към плуването треньора ми тогава. Много е важен подходът на треньора. И така няколко години вече почнах вече. Той видя, че в мене има нещо, има талант. И на първата родителска среща ни викат родителите. А той ми казваше, Таня, за да напълнеш, сутрин ще мажеш филия с мет и масло. О, колко мразех мет и масло! О, обаче, понеже треньора е казал, аз изпълнявам. И ядех, и сълзите ми плачат. И майка вика, вечно ходеше при него и като искаше нещо да направя, му казваше на него. Така и така, това и той като ми каже, аз изпълнявам. И той казва, Таня, кажи на... Опа, извинявам се. Кажи на майка ти, имаме родителска среща в толкова часа. И аз, добре. Трябва ли да присъстваме? Не, вие не е задължително. Обаче аз викам, а, чакай, тук нещо има. Да. И викам, сигурно ще се оплачат от мене. И аз отивам и казвам на майка, така и така, майко, ще има родителска в плуването. Казаха и децата да ходят. Излъгах я. И тя, ма как така? Ми викам, казаха и децата, не знам, може би нещо ще се оплакват. И аз отивам на родителската, това никога няма да го забравя. И седа най-отзад и всички са седнали. И той започва, нали, всеки, майка се на отпред, обаче аз отзад, обаче изведнъж майка вижда, че само аз съм там. Няма други деца. Таня, какво става, вика, къде са другите деца? Ми, майко, викам, аз те излъгах само, исках да чуя какво ще каже треньор за мене. И тя, леле, Таня, как може така, излизай. И аз обаче най-отзад седа. И той, треньора, вече стига до майка и майка става. И тя, той почва да казва и вика, я, Таня, ела тук. И аз, леле, сега ще се оплаче нещо, че не съм направил. А аз, нали, бех много страхлива и исках много да изпълнявам. И към всичките се обръща и вика, виждате ли го, вика, е това клещавото. И майка вече се свива и вика, край сега, нещо ще се оплачат. Да знаете, вика, това дете, вика, помнете ми думата, ще стане от него олимпийски шампион. С две ръце, вика, се разписвам, ще дойде време и ще видите, вика, уникален талант, много изпълнителен и почва да ме хвали, да ме хвали. И аз така вече щастлива, доволна, че някой се ме хвали. Това беше първия ми така, как да го кажа, трепет, че някой вярва в мен и нещо ще стане. И от тогава, 76-та година ли беше, Марк Шпиц и Корнелия Ендър тогава, нали, Марк Шпиц американец, беше май олимпиадата. 72-та, мисля, Шпиц. Мюнхен. Да. Или 76-та. Тогава Марк Шпиц прави. Точно, 72-та, значи. И аз гледах олимпиадата, аз съм била на 6 години. Не, на 8. На 8. И гледам и викам, оле-ле, ето там, мама, викам, ще отида и ще се кача. Тя вика, Таня, майко, не дей така, вика, това са измислени неща, не дей, моля те. И аз викам, майко, виж, ето там, викам, я ще се кача. И ми направи впечатление, защото той тогава взе 5 медала ли беха, златни, много. 6 ли беха, нещо такова. И Корнели Ендер, това ми беха идолите. Вярвате ли ми, от тогава това ми беше влезнало като мечта. И какво стана с футбола? Нищо. Нищо. Тогава момчета, нямаш. Момчетата как го приеха? Това, ами че ти... аз им бях като и вратар, и ляво крило, десно, навсякъде влизах. Аз съм... универсален играч. Да, от всякъде. Добре, как издържа в годините? Казват, плуването е тежък, монотонен спорт. Някой го наричат адски самотно занимание по 7-8 часа във вода понякога се. Така е, абсолютно вярно. Как се издържа? Как? Желязна психика. Желязна психика и просто, поне аз по себе си съда, гониш целта до край. Значи имало е такива моменти, в които аз съм искала да се откажа.
не един път, не два пъти, не три пъти. И кое те е карало да не се откажеш? Амбицията, целта, олимпиадата. Върха. Сега да знам защо. Много. Защо това не сме олимпийски шампиони? Защото само като слушаме програмата на Танец съм уморявам. Се, дори сме имали голями спорове с мъжа ми и с треньорите ми и с Христо Червенков, лека му пръст, когато... Това са хората, които съм изградили и Руснака, Иван Сивък. Всичките тези треньори съм им благодарна, защото всеки е опитал и е направил нещо от мен и ме е шлифовал, докато стигна до крайния резултат. Ако не беше Червенков да ме запази, да не ме форсира на млади години да бъда супер, може би нямаше да бъда това. Абсолютно не, го гарантирам. Времето имахме големи треньори. Така треньори. Е. Просто така педагози, сега, треньори. Единственото, знаеш ли, което много ми тежеше, когато плувах при него, че бях постоянно сама. Нямах конкуренция и ходехме сами на лагери и това беше за мен много тежко. Сам. Но издържах, защото от крайната цел гонех. Не промени характера си и до днес. Стриктна, дисциплинирана, принципна. Винаги прямо и никога лицемерна. Така е. Не си ли искала някога да излезеш от петолинията на правилото? Искам, но не знам защо не мога. Искам, много искам. Ето вече много е късно, искам, мач. Сигурно. Никога не е късно. Никога не е късно, моля ти се. Не е така. Искам да не бъда толкова искрена, да не бъда толкова честна, да не бъда толкова пряма, да не бъда толкова добродушна към това. Искам да го направя, защото аз сама виждам, че някои хора злоупотребяват с моята добрина. И не знам защо не мога да го направя. И си викам, дали не трябва да отида на психолог? Честно, понякога съм си го казвала. Толкова ли са ме възпитали моите родители да бъда това, което съм? Защото то понякога пречи. В днешно време, може би, трябва да бъдеш много арогантен, нахален, прям. Аз не съм такава. Не обичаш светлината на прожекторите още, състезател, за който ти благодарим, че прие поканата да дойдеш в нашия бутиков подкаст. Нали? И мислила ли си обаче, ако днес беше звезда действаща, както в твое време, при тия социални мрежи, при такива нахалници като нас, как ще да се оправиш? Мислила ли си това? В тази среда щяха ли да ти издържат нервите? Не. Щеше да влезеш в конфликт. Абсолютно. Нямаше да. Нямаше, знаеш ли, може би нямаше да позволя толкова много да се доближат до мен и това щеше да бъде обратно, защото такива хора, които не искат да се доближават от тях, те започват да викат, о, та, как се перчи, погледния, прави се на велика, на голяма, а пък аз не съм такъв човек. Аз обичам да си стоя отстрани. Не обичам публичност, не обичам около мене да се шуми. Аз даже още на времето, когато бех състезател, нали, в тези хубави години, и ми беше адски неудобно от това, че хората ме спираха по улиците тогава и всеки искаше да се докосне, да пипне, да се снима автограф и това някак си ми тежеше на мене. Тази популярност? Да, да, тежеше ми, защото аз винаги казвах, не съм нещо по-различно от тях, аз просто съм гонила моята цел и нашето е видимо. Защото, нали, все пак представляваме страната ни. Тези хора, които обикновените, те също правят нещо велико, обаче не се вижда. И затова винаги съм казвала, че трябва човек да бъде малко по-скромен, защото всеки в неговата област е велик. Апропо, как си с социалните мрежи? Използваш ли ги? Не толкова, да ти кажа. Не се вдълбавам в тях. Да, направен. Имам Фейсбук, имам Инстаграм, но не влизам толкова. Аз не обичам да казвам, да пиша, да говоря, да правя някакви такива. Аз просто, даже на децата ми, дъщеря ми направи този Фейсбук и това, за да имам връзка с моите съученици на времето.
За да видим кой къде. Господин Минев не ми дава да пише в социалните мрежи, защото не дава ли хонорар. Да. Забранил ме, да. Да ти кажа, нито се хваля в него, нито нищо. По едно време почнах да пускам така мои, понеже много обичам да готва, това ми е хобито, умирам да правя неща, и почнаха да пускам, обаче като почнаха ми викат, ми дай ми рецепта, дай ми това, викам, о. Ами викам, сега някак си не ми, аз нито съм такова да пиша и спрях да пускам абсолютно всичко. Каквото и да е. Да. Ще те върнем в 80-те години. Истина ли е, че гръцки фен те е следвал на всички състезания и накрая става кръстник на дъщеря ти, да, Ана? Точно така. Разкажи ни тази история. Яни се казва. До ден днешен даже се чуваме и непрекъснато се обажда да види как сме, говори си с Ани. Да, това е един фен, който където и да ходих по състезания, той идваше, разбира се, нали, с гръцката делегация, не сам, нали, и толкова беше невлюбен, нямам идея, но ми беше от такъв фен, че накрая, когато се роди Яни, мога ли вика да изстана кръстник? И аз викам, ми да, ние бехме много добри приятели, нали, в последствие, като спрях да пум, продължи нашето приятелство голямо. И така той стана кръстник на дъщеря ми. Има и продължение тази история. След Олимпийските игри в Сеул, една жена си променя името на Таня Богомилова. Това е истина. Да. И това съм го чула. Сега тя на времето ми се обади тази жена, защото, нали, била пак луда фенка и променено име. Аз не вярвах, нали, но явно е имало, да. Така е. Има много такива истории. Другата, която е пак такава шокираща, беше за японците, които след 85-та година универсиадата в Кобе, където там взех 3 златни медала, искаха да правят филм за мене, за да изследват стила ми, защото беше много специфичен, делфинообразен такъв, който нямаше такъв стил в света. Имаме тогава такъв въпрос, щяхме да те питаме. Сега вече е минало време. Кой спря този филм? Кой не им разреши да снимат? Ми, доколкото си спомням, някой от БСФС. Защото щях да получа една голяма сума за това време, но нямаше как да я взема тази сума и се спря това нещо. Казват, не може да ни разгадават тайните, не. Да. А ти ли обясня на японците, че няма как да те снимат? Или... Ами, не съм аз обяснила, не си спомням вече тази... Просто ги подминавам тези неща, защото няма смисъл. Ще стане дума за тях. Трябва да си кажем нещо за това, но като стана дума за имена, се сетих, чия беше идеята преди Сеул за първи път да се запишеш Таня Дангалакова по съпруг и конкуренцията да мисля, че Таня Богомилова няма да участва? Сега, идеята не беше на никой, просто тогава трябваше да се запише име и фамилия и имаше право там да напишеш никнейм, нали, ако искаш нещо друго. И на мене ми записаха Таня Дангалакова и никнейм Богомилова. Обаче акредитацията от всякъде излезе с Таня Дангалакова. Сега, куриозното беше, че всички следяха, аз, нали, така преди Олимпиадата ме нямаше доста. Нямаше ме, тренирах само, не участвах по състезания, след като родих дъщеря ми, за да се подготвя, нали, перфектно. И като отидахме на Олимпиадата, на летището, всички журналисти така атакуваха, нали, българската делегация, в смисъл почнаха да питат, но и в един момент виждат, нали, че те явно са проверили в списъците кой плува, кои отбори са какво, и в един момент задават въпрос и аз поне съм на първа линия там някъде, и идват при мене и нали, те казват, това е плувната група, и идват при мен и ми задават въпрос и викат, защо я няма Таня Богомилова? И аз се стрескам и викам, аз съм. И те, ама как така? Ами,
Ми викам, аз съм тук, няма проблем. Ами тук вика обявено Таня Дангалако и аз почвам да обяснявам, нали, че това е... Това човек, заради че, който... Да, по съпруга ми, нали, така, и той беше до мен и се смеехме и беше така доста малко сконфузно и те, о, извинявайте, извинявайте, и почнаха да питат как, какво, що. Та така беше цялата история. Вървиме хронологично по съвет, нали, господин Памуков? Що му казваш? Диктува ето. Аз мислих, че подкастът е свободна зона, свободна територия, то явно не от формата, от началниците зависи. Така е, така е. Диктува къде отиваме, да. Тане, какво помниш от еуфорията от европейското поплувни спортове в София? Помня аз само да кажа преди теб, че аз тогава не можах да влезна на басейна. Седях отвън и чувах само възгласите на публиката. Давай сега. Докато някои влязохме. Еми сега. Това беше уникално европейско първенство, което спечелихме много медали като домакини и беше страхотен отбор бяхме. И аз също няма да забравя никога това европейско първенство, защото беше много студено тогава. Това си го спомня много добре като ден днешен и валеше дъжд. Страхотен дъжд. И на мене ми беше много студено и си виках сега как ще се съблеча вътрешно така смислено на този студ и ще скоча в тази вода и се молях само и само да не се вкоченясам, за да мога да не ми да се схвана и да не плувам. Аз бях изумена, когато излезах на старта. 3000 души имаше публика. И нито един не беше мръднал от мястото си, дъжда валеше и гледах само чадъри. И викам, Боже, тая публика не мърда, нали? Само крещяха и викаха. И през цялото време, докато плувах, чувах само в ушите си в това «Уау! Давай, Таня! Уау!» Ама това беше нещо уникално. Голям стимул. Голям стимул и понеже там плувахме много близко, аз ги виждах в периферията и я виждах германката до мен и викам край са, тук ще има напипане. Не беше много голяма разликата ни. И когато станах пълна, имах чувство, че трибуната ще се срине. Като извикаха високо всичките до един, ма се крещеше, аз се обръщах от тук, от там и не знаех къде да погледна, да видя мъжа ми къде е. Изобщо беше нещо феноменално, феноменално. Никога няма да го забравят. И след това, още излизаме, всички стояха. Всеки искаше да се докосне до нас и, нали, до мене специално. Автобуса не можеше да излезе там. Не можехме да излеземе. Да. Автобуса не се пускаше. Да, ние спехме тогава в Родина, в хотел Родина. А пред хотел Родина какво беше? Това са мигове, които никога няма да ги забравя. Никога. Просто хората обичаха страшно много. Много ни обичаха. Това ли беше първото торпилиране на германската армада? Да. Там започва Берлинската стена да се руши. Да, точно там. Да. Просто те не очакваха. Те германците беха толкова силни, че все първи, втори. И то просто някой трябваше да ги бие. Оттам почна. Виждаш ли ги по състезания германките днес? Не. Няма ги. Ние от любопитство, защото те бяха такива мощни, здрави. И дори да са били, едва ли ще ги позная. Нямам идея. За Зилке Хьорнер нещо знаеш ли? Чува ли си? Не. Нито за Уте Гевенигер, Уте за Зилке Хьорнер нямам идея. White water, pure and natural, from Bulgaria.
адреналин, красива природа и разнообразие от ежедневието. Докоснете се до едни от най-красивите места в топ-курорта Боровец. Доверете се на хората, които познават планината и ще направят деня ви незабравим с разходка с АТВ. Екстремните изживявания ще ви заредят с енергия, а миговете ще се запечатат в съзнанието ви. Всичко това ви предлага Боровец Адвенчър. Не пропускайте нещо разтърсващо. Имаш сребро и бронз от световни първенства и пълен комплект от медали от европейското преди игрите в Сеул, но шокираш всички с решение да си дадеш почивка за година. Не беше ли голям риск за олимпийските ти планове този ход? Да, беше. А кое налагаше? Ето за това, ето това, което ви казах в самото начало. Това беше единия път, когато исках да спра да плувам. И тогава действително, тогава мъжа ми ме върна и каза, дай да си починеш малко, ще видиме. Месец, два, три, ако искаш и една година. Да се върнем за олимпиадата. И аз викам, добре. Дай, викам, ще го направим така, ще си почина, защото аз затормозяваш просто. Толкова километри, плуване и всичко, и в един момент даже тогава се бехме разбрали с него. Викам, дай ще пробвам, ако забременея, ще рода и се връщам. Нали, казват, че когато жената роди, си сменя кръвта, може пък да ми дойде пауър, силата. И той вика, добре, съгласен съм, обаче някои други не бяха съгласни. Това искам да те питам. Това слух ли е ли реалност, че за да ти дадат пълно олимпийско финансиране 4 години, дамите, жените трябва да подпишат декларация, че няма да забременяват. Или това е просто слух. Нямало го е това нещо. Няма. Или може би, да. Няма такова нещо. Просто тогава, то не е хубаво така да се говори в момента, защото този човек е починал. Нали, не искам лошо да се казва, но тогава той каза, ма как така? Ти реши да плуваш, ма трябва да изпълниме партията, трябва да се изпълни. Да, бе, това се бори предателство към стратегията на българския спорт. Точно така. Yeah. И тогава моя мъж много се караше с него и каза, ма ти ли ще ми кажеш какво да правя? Ще изпреме парите, наградата. И тогава той вика, сега няма да цитирам какво и що е говорено, защото не е за предкамери. Отиде тогава при Георги Христов, лека му пръст, тогава беше шеф на БСФС. И вика, Таня, какво става? Еми, викам, разбрах, че са искали да ми спрат парите. Няма такова нещо. Какво правиме? Ние тогава бяхме с Гого заедно. И аз му обясних. И Гого му обясни. Ние сме решили да почине. Аз пък забременях веднага. Аз даже бях бремена вече. Нали, ти си винаги стрикна. Да. Казано. Има възможност. Казано. Да, нали, началото аз фактически бях съвсем в началото, нали, но като отидахме при него, му казахме, нали, ами ние така решихме. То се случи, че тя е бременна, но ви казваме, че тя ще се върне. Има време за всичко, ще участва на олимпиада. И той тогава, човека беше толкова добър, че няма докъде, и каза, благодаря ти, продължавай, ще се видиме, вика. Живи и здрави. Това му бяха думите. И през тази една година не влезна в басейна? Не. Не. Грам. В момента, който родих дъщеря ми, на третия ден, още в болницата, започнах да правя гимнастика. Чаках вече да... Нали, бях много щастлива, че бях бременна и че вече съм спокойна. И обмислих абсолютно всичко и бях готова за връщане. Нали? Имах нужда от тази почивка. Имах нужда. Стигаме до една тема, за която знам, че не обичаш да говориш, но Владо настоява и разбира се, аз трябва да я задам. Да. Става дума за спешната операция от херния в Харков, тогава СССР, когато ти си там на лагер. Истина ли е, че ако интервенцията се е забавила десетина дни, е можело да има фатален край за теб? Абсолютно да. Разкажи ни там. Това е точно причината. Знам, аз на третия ден, както ви казах, започнах да правя коремни преси, което е противопоказно при раждане.
и си права херния, която аз не знам. Следродова херния се казва. И започвам, като ми изписват, нали, аз кърмех дъщеря ми и плувах по-малко, но понеже трябваше да плувам и на третия месец оставих дъщеря ми и я спрях да кърма. И оставих на моята майка и заминахме за Харков. Но преди да замина, аз имах тези болки още тук, когато тренирах. И отивах на лекар. И лекарът, който ме прегледа, каза, няма ти нищо. Спокойно можеш да си заминеш на лагер. Аз казвам, че ми боли ме като плувам. Не мога да изпълнявам тренировките си както трябва. Както знаете, стриктността при мен, аз просто бях панически, ако това не се изпълнява както трябва. Но заминахме и оставих дъщеря ми на майка ми, на 3-месечно бебе. Тя да го храни и отбих я и заминахме за Харков и започнах да плувам там. Но тренировките не върват. И тогава аз казах на мъжа ми, викам, просто няма как да ги... Не мога, боли ме. Аз не симулирам. За да кажеш това нещо, да. Значи аз не симулирам. Те ме познават много добре и отидахме тогава и Панчо Гюрков. Националният треньор, лека му пръс и на него. Отидахме в болницата, близката, ние не познаваме никой и казахме какво ми е. Прегледаме тогава професора, все му забравям името, тогава беше попадам на най-добрия... Просто на късмет. Коремен хирург в Съветския съюз. Попадам на него, късмет, голям късмет. И тогава дойде и нашия доктор, доктор Боев, Богомил Боев се казваше, лека му пръси на него, и отиваме и обясняваме вече и така и така, и той вика ми приемаме, трябва операция. И те така ме гледат, Гого, Панчо, и аз викам, влизам, какво да правим? Викам, и аз почвам да изборявам. Седене още 2 седмици тук, излишни. Нито мога да плувам, нито мога да се върна в България. Знаете как беше в България, па се записваш, па болницата, па туй, а това са губене на дни. Аз трябва да тренирам. И им казвам, лягам под ножа тук. И те... Ама как така тук? Вика, ние не познаваме никой. Викам, лягам. Какво да правим? И те ме приемат в болницата. Доктор Боев беше с мене. Влиза и седеше там, нали, обясни им. Те после изчакаха операцията и те, нали, на другия ден ме оперираха. Но тя беше с местна опойка. През цялото време, защото трябваше да се види, да се напъвам, да видят къде става това нещо. Къде е точно. И професора си говориме ние, нали, руски знаеме. И Таня, какво става, как е, ще участваш ли? Викам, да, ще участвам на Олимпиадата. Руски ни има ли? Има. Викам, аз ще ги бия всичките под ножа. И той, как така, ти много ли си сериозна? Викам, точно така, да знаеш. Викам, че всичките, и германки, и рускини, те тогава беха американки, всички до един под ножа. Ама защо си толкова сигурна? Викам, защото знам, следа резултати, гледаме всичко. И така си напъм и той вика, направи ми вече операцията, нали? Приключихме, сложиме в стая, дойде при мене и вика, аз продължавам пак да си мисля, ти толкова ли си сигурна? И аз викам, да. И той вика, добре. Аз вика, ще направя следното, вика. Ако ти станеш олимпийски шампион, аз вика, ще сложа плоча на болницата и ще напиша, че тук се оперирал олимпийската шампионка Таня Богомилова. И беше го направил. Година, една ли, две ли, три, той беше дошъл в България по линия нещо по... Свързано с... Форум, да. И се срещнахме. Аз се разревах, като го видях и му казах, благодаря ви за това, което направихте за мене. И той си отвори телефон и ми показа, ето виж. Спазил обещанието. Да. Разкажи нещо зад кулисите в СИЛ. Примерно, с Краси си говорихме, готова си за злато на 200 метра, ставаш четвърта, печелиш на 100. Тези два дена, до 23 септември, до триумфа, как се изживяват при това нещо? Каква психика имаш? Какво? А и да не забравим, как си изгонила екипа, знам, преди финала. Всички си ги изгонила, сама да останеш. На 200 метра аз действително тренирах.
за 200-метровата дистанция, но може би грешката беше изцяло моя. Не послушах Гого, защото той ми каза да тръгна по един начин. Аз тръгнах по-бързо, беше ми много леко. И фактически аз тръгнах много по-бързо, без аз да го усещам това нещо. И на 150-ния метър аз съм била с 2 секунди и половина под световния рекорд. И то с 3 метра разлика, да. Голяма. Голяма. При което изведнъж след това се сривам последните 50 метра. Идва гипсовата бригада. Точно така. Както казваме, гипса идва при нас и просто беше... молех се само и само да завърша, защото ми отказаха и ръце, и крака. И виждайки в периферията, понеже аз имам голяма преднина, на последните 25 метра виждам, че вече те ме застигат и почва да ме задминават, и това още повече те гипсирва, когато виждаш, че някой те задминава. И така завърших четвърта, нали? Бях много разочарована от себе си, защото не изпълних първо това, което той ми каза, и второ, че съм четвърта. Нали, аз очаквах да взема медал. Нали, бях радостна много за тонито. За мен е, да, по принцип да, много е лошо четвъртото място, но пък беше страхотен успех за нас, за България, защото плуването за първи път влиза в финал и даже трето и четвърто място, и се радваха страшно много. Ние и аз тогава бях страшно ядосана и Гого се ме успокояваше, вика, спокойно, 100 метра ще станат. Викам, знам. Само ме оставете на мира, викам. Аз знам какво. Грешката е моя. Вече аз знам какво ще направя. И тогава отвънка журналистите нашите дойдоха и почнаха да ме разпитват, да казвам, нали, и все пак аз бях любезна, но казах, че грешката си изцяло моя и че тактиката, която направих, не е това, което трябваше, и да ме остава два дни. Не искам да ме занимава абсолютно никой с нищо, да се съсредоточа. Викам, олимпийската титла е наша на 100. И те, толкова ли си сигурна? Викам, да. Тези два дена, през цялото време съм тренирала спокойно с мъжа ми. Ходехме на басейна, нали, чувствах се така, чувах дъщеричката ми, тя ми даваше в сила. Говорех с нашите тогава и чаках само този момент. На загрявката, когато дойде, аз сутрешното плуване съм го направила с тактика, за да мога да влеза на самия полуфинал. И двете ми плувания на сериите на полуфиналите бяха с тактики, не съм плувала максимално. Просто си правих сметките да мога да влеза на финала. Това беше целта. И тактиката ни беше с Гого да пуснем нея пред мене. Защото той първо ми каза, тръгвай ти за 200-те, тръгни напред, но я дръж, вика, до тебе. А аз ня виждах и тръгнах, затова тръгнах по-бързо. Тук я направихме точно обратното. Пуснах я пред мене с половин метър. Говорим за Хьорнер. Да, за Зилке Хьорнер. Тя беше така, като булдоче. И за да може, вика, тя да те наблюдава, да се психиасва. Тя действително беше много притеснена от моето плуване, защото видя на какво съм способна. И тя очаква се, че на 100 метра ще я бия. Но се беше притеснила. И на загрявката тогава Гого ми беше дал да направя брокън 2 по 50. Там плуване с малко, 4 по 25 или нещо. 2 по 50, пардон. Да плувам с малка почивка и другото. И аз отдолу тръгвам и си знам загребванията си, броя, пипам. Броя ги мислено, казвам и му казвам време. Тръгвам, пак мислено продължавам, плувам за гребен, спирам и му казвам време. И той така поглежда и Панчо седи до него и гледа. И аз викам, а, тук нещо, викам, стана. Викам, сигурно плувам много слабо, върва. И то, добре, добре. Дай, вика, пак. Аз викам, добре, айде, махайте се, викам, оставете ме на мира. Явно нищо не съм направил. Викам, оставете ме, махнете се, да. Ама че, викам, махнете се, отивайте нагоре, аз се оправикам и сядам и се подготвям. И така ги изгоних, нали? В смисъл, силно казано, изгоних, просто не исках да седат до мен, исках да се съроточа и да си премисля самото плуване. И на старта застанах, но тогава
Ако си спомнят, имаше фаустарт на нашото. Тогава, на времето, имаше право да правиш фаустартове. Да, не, те дисквалифицират. Точно така. На един имаш право, на втория вече дисквалификация. И тя се опита, тя мислеше, че аз ще скоча да направи фаустарт. Опита се да направят, но аз замръзнах на старта. Това е една тактика, която да те разконцентрират. Но аз бех толкова съредоточена, че и казах, са, викам, ти изяждам. Просто чаках само да влеза. Аз такава злоба спортна имах в себе си, че не допусках никой до мен и това, което бях обещала, казах, че ще го изпълна на живот и смърт. Скочих, плувах през цялото време на 50 метра, обръщайки, направих национален рекорд. Тогава нямаше дисциплината 50 метра. Тогава тръгнах 31,90. Това беше тогава национален рекорд. Доста време се признаваха тези резултати, защото правиш пипане. Няма обръщане с аото. Обръщам се и тръгвам една атака. Вече при обръщането постепенно тръгнах и последните 25 метра, как викам, ми дойде пауър. И аз оттам, като я натиснах и застигайки, я виждам в периферията как почва да подскача една до друга и викам, край, изядахте. Давам, плувам, плувам и вече виждам я, тя вече изостанала, тя на метър и половина зад мене, тук я виждам през очилата настрани и пипам и се обръщам и, нали, поглеждам, аз знам, че съм първа и се зарадвах, обаче като погледнах резултата, викам, не, да, така се ядосах. Това е метаморфозата, най-бързата, най-чаровната усмивка и след 3-4 секунди. Да, защото не бех направила световния рекорд. Исках да увенчая олимпийската титла с 400. Това е един косъм. Направих олимпийски, но не и световния. Обаче после си викам, Таню, първа си. Радвай се. Толкова направо. И после, поглеждайки това, нали, и докато фокусирам, виждам, защото Тони плуваше, мисля, че беше тя във втори коридор, далече от мене, и докато видя тя къде е нейния резултат и гледам тя втори направо и една към друга се затичахме и се прегърнахме, такова щастие. Беше първа, втора, това никога не е било. Няма и да бъде. Да. Надявам се, не да. За момента няма. За момента е да. Да. Силно се надявам и беше страхотен успех. И като излезнах, аз тогава, нали, нямах въздух и плачех и бях толкова вече изморена. И тогава един журналист, аз даже и сега ги виждам тия кадри в YouTube, ги има, един американец ми забиват микрофона си да ме пита в ефир там нещо. И аз не мога да кажа нищо. И рева, изобщо, и отивам към Гого и Панчо и те така застанали направо. Той вика, да, тя не може да каже думи от радост. Ми как да кажа? Аз и въздух нямах. Не можех да повярвам тогава за това нещо. Страхотно, страхотно. И доколкото разбрах и тогава и България е било нещо феноменално, хората са крещели и са викали, после ми казаха, даже след като и майка ми каза, че Ани е плакала и е галела телевизор и вика, мама е упонка, не мога да кажа шампионка, мама е упонка и е целувала телевизор, с баща ми са гледали. Просто е било страхотно. Нали, тази часова разлика тогава е било в България сутринта. Таня, защо бруст? С какво те спечели този стил? Явно този стил е бил ми се отдавал най-много. Това просто ме насочи първия ми треньор Петър Костов. Просто бруста явно добре съм го плувала. А 100 или 200 метра? Коя си харесваш? 200, ми е, 200 е моята дисциплина. По-дългата. Но иронията на съдбата. Да мига. Случва се. Да. А най-слабата дисциплина, господин Минев, знаеш? По гръб. Да. Обича по. Да, не мога по гръб. Мачка по гръб, падалите и аз. Няма как. Това е единствения стил, който направо ми куца страшно много. Не мога да го плувам, никога не съм го обичала. В смисъл, аз го плувам, но не мога да плувам силно. Да, ти си плувал и съчетано. Да, имах и рекорди в съчетаното и винаги на гърба губех. 69 държавни рекорда. Губех на гърба. Просто, обаче след това бруста и крола ги смачках. Ами сам можеш да поработиш върху гръб. Не. Да отидем към голямото признание, което във времето
как да го оценим. Значи, ти си спортист номер едно на България. Черешката на тортата в най-успешната година за българския спорт. 1988 Сеул. 10 златни медала, 35 отличия. Ние там сме седми в генералното класиране, но по спечелени медали сме пети. Да, с 35 медала. Какво е това признание? Как го усетите? И журналистите, имаше и разлика, мисля, че за да, 10 олимпийски шампиона и ти на върха. Ако трябва да бъда честна, не съм очаквала да стана първа, защото имаше доста спортисти, които тогава бяха взели по два медала. Даже Ваня Гешева имаше златен, сребърен и бронзов от една олимпиада. Но може би е натежало това, че българското плуване никой не е очаквал, че ще се вземат... И плуването нямаше лоби. Изобщо, да, никакво лоби. Медийно лоби. И толкова медали. Да. И може би това е натежало, но за мене беше страшно... Как да кажа, бях много щастлива, защото това ми беше едва ли не най-силната година. Олимпийски медал, номер едно, герой на социалистическия труд ни направиха тогава. Другаря Тодор Живков събра всички тогава медалисти. Какви бяха отношенията ти с старата власт? Колко пъти сте се видяла с другаря Тодор Живков, първия партиен и държавен ръководител? Да ви кажа откровено, той беше много така народен човек и много обичаше спортистите и ни събираше винаги. Няколко пъти може би сме били, не съм борила точно, но обичаше много спортистите и вечно ни питаше, като отидем при него: айде сега поискайте нещо, кажете какво искате. Апартамент. И ти никога не поиска. Ми не, никога не съм, да, ние скромни такива, какво ли да искаме сега? Ние не можехме да повярваме, че някой може да даде апартамент по това време. И се си скромничехме, нали, за нас беше важно да участваме, да излеземе, да представяме страната, държавата. Никога не сме мислили за пари, за такива материални неща. Не е тайна, че ти не го криеш, че сега си живееш като средностатистически гражданин. Ми, така е нормално. А в бяла държава, при твоите успехи, това... Сигурно е така. Може би да, щях да съм на някакво луксозно място, да работя някъде много луксозно. Но факт. Това е България. И съжаляваш ли, че не поиска нещо никога? Не. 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 Добре, сега ще знаеш ли, да кажа, никога не са ме вълнували материалните неща и парите. Никога. Аз на времето винаги съм го казвал и сега го казвам пак. За мен беше чест и гордост да представя страната и това да излеземе навън. Никога не съм гледала парите. Да, ето, ние за нашата титла, за моята олимпийска титла, тогава премиите бяха $2000 и Волга. Кола. И ти ги похарчи за детски... Аз похарчих тези 2000 долара, да, за дъщеря ми тогава. Детски всичките дрешки. Всичките пари, детски дрешки, с много куфари, докарахме. Най-хубавата инвестиция. Да, че тогава даже единия куфар ни се загуби, прибирайки си. И аз тогава навиках мъжа ми, че е вкарал всичките дрехи в куфара, не е взел ръчно. И сега викам, като ги загубим, какво правим? Детето няма да има тогава в България. Нямаше такива. Аз бях накупила. То беха рокли, то беха фантифлюшки, какво ли не. Първо дете, какво да правиш? А Волгата я покарахме, малко я продадахме, защото аз два пъти щях да претрепа дъщеря ми. Вместо да натисна спирачка, натискам... Газте, нали, така, педалите ни големи. Не си във вода. И не съм свикнала и като натискам и тя от задната седалка отпред место с това, бе, спирачки изобщо и не беше нашата кола. Искам да те попитам, в какви отношения си с журналистите през годините? В какви отношения си била с журналистите? Павло спомена за признанието, което имаше 1988, когато стана спортист номер 1 на България. Но дали... Знаеш ли, онези журналисти ги няма вече. И вие спадате към това поколение онези журналисти. Ние бяхме на вододела. Искам да ти кажа, че голяма разлика от сега, от тогава до сега. Сега не бих дала интервю на някои други журналисти, защото всичките търсят нещо подмолно, нещо... интрига, нещо, което да бъде като новина, едва ли не е лошата. В момента всичко лошо се търси. Та не, то си има обяснение. Когато спорта няма високо ниво и журналистиката също пада, търсят се такива теми.
Сега, ако имаме някакви големи успехи, ще се смешен, ако търсиш такива теми, но то вече като... Сигурно е така. Това не е като оправдание така... за колегите, времената са други. Ние имахме късмета да хванем от най-хубавите така години. Така е, хубаво е, винаги съм давал. Аз съм имал винаги респект към журналистите и съм ги харесвал, защото винаги съм казвал, те са хората, които вдигат в кул от хората, кой, независимо какво е, и мога да ги смъкна долу. Затова просто трябва да се внимава какво казваме, какво правиме, нали, изобщо. Защо не прие да се състезаваш за Гърция през 91-а, когато предполага се видяла, че елитните ни спортисти тук вече не са нужни на никого? Просто всичко се отричаше. Защо не прие? Пак казвам, не ме интересуват парите. Никога не бих предала страната си. Аз съм българка. Можех, имах възможност. Не само в Гърция, и на други места. Имах възможност да останем и на световното в Австралия. Това, където бех. Коя година е това? 90-та ли беше? 80, да, Ани беше 89, вече бъркам, 89-та ли беше в Пърт световното, след Олимпиадата да. Беше. Точно така. И тогава? И не останахме пак. А тогава какво ти предлагах? Много. Няма да казвам. Но не останахме сега. Замислихте ли се поне? Ние се замислихме. Защото тогава се отваряха границите. Ще ти кажа коя беше причината. Една от причините беше дъщеря ми, която беше в България. И тогава такива беха времената, че нямаше как да... Не се знаеш. Бяха почнали да се отварят, но така, не се знаеш. Точно така. И тогава моята майка, не искам така лека и пръст, тя каза, Таня, ако останете там, аз няма да ти дам дъщеря ти. Значи нещата са били... Да. Това ме възпре. Да. Въпреки, че можеше да я изтеглиме, но някак си... Аз, нали, винаги вярвам в това, което ми казват. Аз съм човек честен и това, и като ми кажат некои нещо, смятам, че така ще го направи. Може би... Е, това трябва да си промена аз. И сигурно това е една от причините, но пък се радвам, че не сме останали. От няколко години тренираш деца. Но защо казваш, че на времето треньорите са били педагози, а сега това няма как да стане и възпитанието идва изцяло от семейството? Така е. Така е. Нас са ни възпитали родителите ни. Но треньор е педагог в спорта, който прави. Който тренира. А сега в момента децата не са така. Много малко има, то си личи, кои родители се занимават с децата и как ги възпитават. Повечето се записват, за да някак си да се отърват, не знам дали така е точната дума от детето, да го учат някой, някъде, не те. Както казахме, ние сме в времената на технологиите, което е много лошо. И съм много щастлива и радостна, че аз съм израсла в друго време. Защото днешното време, поколение, децата са все пред телефоните и компютрите. А добре, ти като тренираш, виждаш ли талантливи деца? Да. Има. Има и то много. Но това е другото сега, което може би трябва, пак как казвам, държавата трябва да застане, защото на времето ние бяхме държавна политика и не давахме пари. Когато плувахме ние. А сега родителите плащат за абсолютно всичко. И тук, тези, които нямат възможност? Да, не идват. И там изпускаме талантите. Просто трябва да се върнат нещата по този начин, който работехме ние. Ние няма да измислим топлата вода. Ние имаме. Ние имахме такива методики. България имала такива методики през тези години, че просто трябва да се върнеме. Съседните нам държави ни взеха методиките. Гърция, където беше след нас. Румъния, която беше след нас. Турция, която беше след нас. Ние на балканските страни сме били и сме ги биели в какво ли не. Сега ни тупат. Албания. Thank you.
White Water. Pure and natural. From Bulgaria. Красива природа и разнообразие от ежедневието. Докоснете се до едни от най-красивите места в топ курорта Боровец. Доверете се на хората, които познават планината и ще направят деня ви незабравим с разходка с АТВ. Екстремните изживявания ще ви заредят с енергия, а миговете ще се запечатат в съзнанието ви. Всичко това ви предлага Боровец Адвенчър. Не пропускайте нещо разтърсващо. За какво съжаляваш кариерата си? Аз няма. Лос-Анджелес? Да, това е единственото. Много да, спортисти. Единственото... Не случайно ти го задам от твоето поколение. Точно така. Ти ме подсети. Точно това е един... Аз мислех, че от нещо друго, но това е единственото, което съжалявам, защото на тази олимпиада щяхме да имаме 2 златни медала. В мое лице. Защото паралелните игри... Аз взех там 2 златни на 100 на 200 брус, които Тружба резултатите ми бяха по-силни от Лос-Анджелес. И това е много лошо, защото един спортист се готви 4 години и това му е върха и тази политическа тази не класа ли, как да, не знам как да го... Прослойка. Политически слой, който тогава прослойка, си... Да, социалистите да не бъдат... Запада да замине. Изобщо беше много... Фактически 8 години се пропуснаха. Москва и Лос-Анджелес не така, бяха истински игри. Точно така. Москва участвах, нали? Аз за първи път бях най-малки участник. 16 годишна бях тогава. И следващите 4 години се готвиш и пак пропусках и се направиха тези паралелни игри, което е отвратително. И сега същото се случва с Русия в момента. Слава Бога, поне че Международния олимпийски комитет разреши да участват, но какво са виновни спортистите? Аз това не мога да възприема и това е единственото, за което съжалявам и мисля, че спорта трябва да бъде отделно от политиката и да не се смесва, защото в крайна краща тези спортисти и треньори и също всичките, които са в спорта, не са виновни, че някъде нещо става. Това са пропуснати години. Имам един такъв въпрос. Работи 17 години като изпълнителен директор и генерален секретар на Българската федерация по плуване. При теб започна възхода, появиха се нови таланти. Какви обаче проблеми срещна на този пост? Как се отнасяха към теб, например, министрите на спорта в този период? Сама ли си тръгна или ти помогнаха? Титлата олимпийски шампион помагаше ли ти или ти пречеше? Да. Винаги е помагала. Титлата олимпийски шампион и самото ми име помагаше доста. Не съм имала никакви проблеми с нито един министър, в който съм работил, с който идея. Винаги сме работили прекрасно. Проблемите идваха от други места, от вътрешни, в самия ни спорт, в самата федерация, защото имаше страшно много хора, които, примерно, злобееха и не искаха аз да съм на този пост, защото тогава по едно време беше старши треньор и Гого. И едва ли не, семейството са били облагодетелствани. Винаги съм работила с 1000%. Хората, които ме познават, знаят много добре, че казвам самата истина, защото аз живеех с плуването и си лягах. Във къщи навсякъде се говореше само за плуване, 24 часа. Децата вече бяха по-удели, защото нямаше друга тема. И така имахме, нали, конфликти, карахме се, че да не пренасам работата вкъщи. Телефона непрекъснато звънеше. Впоследствие вече така доста, нали, проблеми почнаха да имаме. Не искам да влизам в тази тема. Добре. Действително, аз напуснах сама, защото
последните 4 години, в които преди да напусна, ме изтормозиха страшно много някои хора и си мислеха, че едва ли не аз съм увакантена на това място и че... Но парите, които получавах, въобще беше бедна работа, но няма значение. И затова реших да напусна сама. И то върха беше, че припаднах в самата федерация от нерви и от това, което се случваше, защото непрекъснато се даваха някакви сигнали, злоупотреби, че се злоупотребявало, проверки. Всички институции минаха през федерацията и нищо не се намери. Казаха дори, че това са най-изрядната федерация с пълно документация от всякъде. И аз вече не можех да издържам на това нещо и накрая казах, че напускам. И сега имам още един въпрос, Влади, извинявай много. Ще помоля режисьора да пусне снимка на въпросния комплекс Червено знаме как изглежда. Таня, не е ли тъжна тази картина? За триумфите, където говорихме. Да, ужасно е тъжна, да, знам. Преди доста години, мисля, че... мога ли да кажа коя телевизия, да. BTV, направиха се, с това... Разбира се, смешно, изключително приятно, като споменеш. Направихме един репортаж и аз импулсивно влизайки се разплаках, защото моя живот е минал тук, на този басейн. И гледайки това нещо, се замислих и казах, само в България може да стане така. Ние сме царе да рушиме. Аз съм пътувал много по света и продължавам да пътувам и виждам как комплекси, басейни, понеже там мога да отида, са запазени още от моето време, когато аз плувах. Е, как могат тези държави да запазат, а ние не можем? Ето това ми е въпрос. Да, това в момента вече трябва да се срине, за нищо не става. Особено закрития басейн. Открития по-може да се оправи, но закрития трябва да се срине, защото този бетон, още ние когато плувахме, не беше много ефикасно направен. Вечно беше тъмно. И се седеше на едни лампи. Но това е, ние сме царе. Преплуването е скъп спорт. Как въобще създаваме елитни плувци при това оскъдно финансиране, меко казано, от държавата? Ами може би защото тези състезатели са амбициозни и искат нещо да направят. И те си гонат техните цели. Предполагам, че всеки един от тях, дори нашите, тези, които са се класирали, мечтаят да вземат медал. Пък защо не и да златен? Няма състезател, който да не мечтае за това нещо. Нали, всеки си знае подготовката. И това ги крепи. В края на краищата искам да ти кажа, че айде, това го изключваме, но има работещи басейни. Ние също сме плували на не луксозни басейни, но сме направили нещо. Аз затова винаги казвам, човек когато иска и може, какъвто и ще да е басейн, може да го направи. Винаги имате и за суха подготовка какво да направиш. И водата я имаш къде да плуваш. Масажист има, нали, всичко има. Не е луксозно като на Запад, но го имаме. Това може в момента България. И може би тук е местото, че политиците трябва да се замислят. За какво? Да крадат по-малко? Не, обратно. Просто те обратно не могат да може да мислят. Да бъде, крайно време вече да замислят те, че спорта е лицето на България. Спорта! Стана дума за политика. Ти в какви отношения си с политиката? Имала ли си предложение? Гласуваш ли? Има ли си предложение да влезеш в някоя партия, да се кандидатираш? Никога. Не съм. Те такива хора не търсят. Не съм. Нямам никакви. Никога не съм имал предложение, в която и партия да влезна. Винаги съм избягвала тези неща, защото в край на краищата те не ме влечат. Да, гласувам. Винаги. Защото смятам, че това е дълг на всеки един българин. И това съм го видяла и в Гърция, където там е задължително гласуването, сложено като закон. И според мен е време и тук в България да се сложи. А не ние да си говориме помежду си за политика и в същото време да не отиваме да гласуваме.
Мисля, че е редно и при нас това да стане. Само тогава може да, да имаме претенции. И крайно е време да се обединиме. Има ли истински приятелства в големия спорт? Да. Например, ти плака за победата на Ивайло Маринов в залата по бокс в село. Точно така, да. Дадоха те камера. Какви пристрастия имаш към други спортове? Всичките спортове ги харесвам и ги обичам и ги гледам. Нали, интересни са ми. Но когато отида някъде да гледам някой, изтръпвам така. Нали, винаги спомена ми е моето и се радвам, че някой е постигнал това нещо. Като спортист човек няма начин да не ти харесва. Няма. Дойде ли времето за моите въпроси или още не? Питам да начальника. Едно прелюдие да направим. Пропуснах те пусна. Силно вярваща ли си? Ходиш ли? Посещаваш ли църкви, манастири? Имаш ли ритуали като спортист? Чак силно вярваща не мога да казва. Да, вярвам. Има сили. Посещавам църкви нередовно. Няма какво да си крива, но в нас редовно си пала свещ. Имам си икони, си се мола. Мисля, че всеки един човек може да направи това нещо. Не е длъжно да отидеш и в църква да се изповядаш. Да. Хода, вярвам, знам, че има и висша сила. Аз вярвам, че има и отгоре някой, който ми помага. И то това са в момента моите родители. Всички, които са ми близки, които са горе. Вярвам, че те тласкат и ми помагат по някакъв начин. И аз имам и много силно шесто чувство, което никога не ме е подвело и не съм сбъркала. А ритуали беше ли фаталист по време на кариерата? Не. Единственият ритуал, който имах е това, че се къдрех. На първото ми къдрене, което направих, да, тогава беше много модерно и реших да се накъдра. 81-а в Сплит на Европейското, дето станах трети, първия бронзов медал. Бях се нахръли, викам, сигурно това, викам... Това е причина. Причината. И почнах на всяко голямо състезание да се къдра. И то, нали, на четири, защото тогава... Европейските и световните, за жалост, при нас бяха на 2 години европейско, на 4 години световно и на 4 години олимпиада по наше време. Ако беше тогава, както сега, през 2 години или една, може би България щеше да има повече медали. И нейното представяне щеше да бъде към 5 минути от нас. Това е спечелено. Така че от една страна ни бърза към личните въпроси. Не, аз съм против тях, но той вика, не мога да не ги си дам. Айде, стреляй. Кажи каквото реши за семейството. За съпруга Георги Дангалаков, за дъщеря Тяна, за сина ти Георги. Как са те? Как е фамилията? Как? Прекрасно. Имаш ли ръководна роля в фамилията? Чак ръководна, ми не знам. Може, ако попиташ децата, ще кажат да. Ако попиташ мъжа ми, ще каже да. Той слуша всичко. Защото много съм щастлива. Усмихнете, значи може би. Да, много съм щастлива, защото с него сме вече 40 и кусур години. Тази Вървите година правим 40 години брак. Децата са ни прекрасни, възпитали сме ги много добре. Смело мога да твърда това, защото са били възпитани спартански. И дъщеря ми, и сина ми, и сме ги научили на уважение, на доброта, да помагат и да ценят парите. Защото на времето ние не сме имали и винаги сме ги научили да питат, имаш ли, може ли. И съм много щастлива, надявам се те сега да си възпитат тяхните деца, когато ще дойдат. И продължават да се трудят, да работят. Дъщеря ми работи в една фирма. Много добре. Извън спорта е. Приключен е състезателна. Как се развива спорта според теб? Имаш ли тя? Тя даде много ли максимума? Да, даде максимума, но заминавайки в Америка, вече не даде максимума. Мечтаеше да отиде и да учи в Америка, което постигна.
с нейното 11-то място на европейско и даде правото да спечели пълна стипендия и замина да учи в Америка. Нали, плуваше там, но получи много контузии, които я принудиха да приключи със спорта, идвайки си тук, и от тогава тя не е влезнала в басейн. А сина се занимаваше с няколко спорта, накрая остави баскетбола, беше много добър, но и там нещата не бяха така добри. Този техен отбор, много силен, а в Овергас, се поразпада и от кой откъдето, и така приключи той със спорта. Имаше проблеми с коленете. Сега се занимава съвсем друга, не е въобще в спорта, маркетинг. Обича фотографията, професионално се занимава с фотография. Да, аз съм го виждал. Да, много, много, много така му харесва. Той пък много обича да учи, вече няколко така висше едно, па завършва други, трети, харесва му много. И така, много хубаво семейство сме си, весели, мъжа ми е майтапчия, той извън вече... Да. Последно работихте в Пазарджик, той беше. Да, нещо. В момента е в Пазарджик. Да. Още е там. Така. Още е там, отговаря за басейните. Така пътуваме аз той, аз съм си в София. Не сме разделени. Някой ако мислят. Подчертавам, да. Дала съм му пълна свобода. Той знае така. И той не че няма да е толкова щастлив. Но къде достигна познанията си за зодиите? Това е твое хобби, да изучаваш зодиите. Ми просто ми харесва. Харесва ми и действително зодиите отговарят, хората, които познавам, отговарят на зодиите си. Поне това сходство, което виждам, и най-вече в нашата зодия, рак, където сме адски чувствителни и действително раците имат голямо шесто чувство. И той винаги ми е казвал: абе, мама ти стара, вика, вечно познаваш. Викам, да. Добре. Ние ти благодарим за това участие. И аз благодаря много за поканата. Много здраве. Винаги. И винаги усмивката да не слиза от твоето лице. Няма да слезе. Благодаря. Тази усмивка е символ за България. Макар и гарнирана с лошата физиономия, която видя за рекорда. Както да, каза. Да. Хората... Да, но то беше хубаво. Но тази усмивка е помня. Таня, много късмет ти жена. Благодаря и аз. Благодаря. Да сме здрави всички.